През миналата година в регионална библиотека професор Боян Пенев в Разград са регистрирани близо 1500 нови потребители. Библиотечният фонд на регионална библиотека наборява 245 477 библиотечни единици, регистрирани. Придобити през финансовата 2021 година са 3412 тома на стойност 42680 лева, от които чрез покупка са 2133 тома книги на стойност 13404 лева, дарени 1142 на стойност 9423 лева. Библиотеката продължава да работи по различни инициативи, макар и в ограничен състав, каза още Димитър Петров. Например, библиотеката работи с гражданите да даряват книги на библиотеката, да не ги изхвърлят, а много от тия книги са и много ценни, а тия, които са популярни за четене, ние, ако ги имаме, ги раздаваме на библиотеките в читалищните библиотеки в областта. Миналата година спечелихме проект за кандидатствахме в Министерството на културата за придобиване на нови книги за 15 500 лева, а също така и още един проект, с който направим обучение на библиотекари от читалищните библиотеки, които да им обясним и разясним как да попълват своите инфокарти към Националния библиотечен регистър. Настоящата година започна с няколко изложби в библиотеката. А ето в момента тук сме в зала изкуство, където има изложена интересна художествена изложба с живопис и приложено изкуство, която я направихме за освобождението, за деня на освобождението на Разград. В момента в витрините в фоето е изложена изложба за Васил Левски за 149 години от гибелта му. В библиотеката постъпиха като дарения и редки и ценни стари книги, издания от преди повече от 100 години.